Здравейте! Аз съм Христина Драганова, а вие сте с Ботев Пловдив Инсайт. В момента се намираме на летището в Пловдив и очакваме отбора с нашите любими футболисти, за да отлетим заедно за Ларнак. Отборът пристигна, в момента се чекираме и след малко сме в самолета. На какво играеш? Добре, Тетрис играят. Ти какво правиш? Аз да слушам музика. Оставяме ги, няма да ги безпокоиме повече. Вече се намираме пред хотела в Никозия. Отборът току-що слезе от автобуса и всеки момент ще се настани в стаите. В 1960 година Кипър е обявен за независима република от Великобритания. Okay, what you gonna play? You're the DJ today. I'm gonna put some international, tell you. We have some African vibes, we have some France, you know, we have people from different nationalities. Okay, so it's gonna be a mix. Yeah, yeah. You have to keep everybody. The camera is on me, huh? Какво играеш на лаптопа? Аз нямам. Всички момчета са много тихи и на никой не му се говори. С това ги оставям и няма да ги преснявам повече преди тренировката. В момента е 7 без 10. Току-що пристигнахме на стадиона, където нашите момчета ще проведат своята официална последна тренировка преди мача с АПОЕЛ. В момента АПОЕЛ са на терена и също тренират. Вече сме на GSP стадиона. Футболистите започнаха своята последна тренировка преди мача с АПОЕЛ утре. Стадиона ще бъде много пълен. От нашите фенове се очакват около 250 човека. Феновете на АПОЕЛ, това, което казаха от ръководството, е, че за момента може би ще бъдат около 13 000. Да пожелаем успех на момчетата. Ето това е сектора, в който утре ще седите вие, нашите фенове, които никога не спирате да ни подкрепяте. Ще бъдете около 250-300 човека, но знам, че вие сте толкова шумни, че ще успеете да надвикате тези 12-13 хиляди, които се очакват от страната на АПОЕЛ. Днешната тренировка приключи. Нашите любими момчета сега ще почиват, за да се подготвят за мача утре.